Бяха завишени много. И всъщност аз дори вече не можех да преглъщам, постоянно чувствах някакви неща, но имаше и на други места в тялото ми разни неща и аз питах Боже каква е причината и знаех, че е чувствата. И както и пастор Неска каза, че да бъде светлина в нас и тъмнината напуска, и аз знаех, че това е словото, което Бог ми даде в началото на годината, светлината в мен. И вчера си погледнах там ни стари хапчета и аз казах, те са си изминала годност, аз не съм ги пила, няма да ги пия, защото в събота ще се получа пълното освобождение и хашимото и всички битки с червата и всичко още напусна. И аз знаех, че това е разрушителен дух, обаче той си отиде и аз си дава слава на Бог, че съм освободена. Аз сега предвърщам многото време и чувствам това напрежение, тая болка, няма го това нещо, което дойдох с това нещо, го няма. И аз благодаря на Бог, че ми дава слава. Къде отиде с това за минуют под вестната за винаги. Липсва ли ти? Никога няма да ми липсва, защото духът на Господа е опа на мен. И аз ми благодаря. Духът на Господа е на мен, защото ме е помазал. Да благовествам на сиромасите, пратил ме да изцелявам сърце съкрушените, да проповядам освобождение на пленниците, проглеждане очите на слепите, да пусна на свобода облетените, да проповядвам благоприятната Господна година. Амин!